Легенда за Трифон Зарезан. Ние, българите, си имаме един много хубав празник. Трифон Зарезан. Това е денят на виното, лозарите и градинарите. Той се празнува в началото на пролетния сезон, когато започва резидбата на лозята. На този ден се прави ритуално подрязване на лозята. Подрязването се прави с цел реколтата да е богата и хубава през годината. След ритуала с подрязването, кютуците или главините се поливат с вино. Пие се вино, вадят се гозбите и се прави угощение. Обредната храна се приготвя от жените, които стават рано сутрин, за да опекат обредния хляб, който е украсен с лозово листо. За трапезата се приготвя печена кокошка, пълнена с ориз или булгур. Още сирене, сланина, туршия и мезе. В нова вълнена труба се слага питата, кокошката и бъклица червено вино, украсена с здравец, чимшир, брашлян и завързана с червен конец. Мъжът взема турбата и отива на лозето. След угощението идва ред за избора на цар на лозята. Обикновено това е този, който предната година е направил най-много вино, или е най-уважаваният мъж в селото. Той се окичва с венец от лозови пръчки и сяда на каруцата, която се тегли от другите мъже. След като се върнат в селото, обикалят всички къщи, а царят ръси скитка босилек и благославя. Домакините ги посрещат с вино, като дават първо на царя да пие, а след това и на останалите. Последната къща е на царя. Той се преоблича в нови дрехи и всички сядат на трапезата в къщи или на мигдана под звуците на гайди, гадулки, тъпани и други инструменти. Веселбата продължава до първи петли и всички от селото са поканени. Празненствата продължават 3 дни, като следващите 2 дни се наричат трифунци. И страната те се отбелязват по различен начин, но целта е една и съща – предпазване от вълци. А ето какво разказват легендите за Трифон. Кой е той? Според православната църква, свети мъченик Трифон е роден около 225 година в село Комсада. Той живее праведно и загива заради отказа си да отхвърли християнската вяра. По време на гоненията срещу християните, светецът е арестуван, подложен на мъчения и обезглавен. И докато житието на свети Трифон не запознава с човек, чийто път е изпълнен с много терзания, то народни предания в някои части на страната твърдят, че той е бил брат на Богородица. Легендата гласи, че един ден, в началото на февруари, докато Трифон подрязвал лозето, видял Светата Майка с пеленаче в ръце и се присмял. На Богородица и домъчняло, но нищо не отвърнала. Само като минавала покрай къщата му, рекла на Трифоница да бяга да привърже мъжа си, защото е отрязал носа си. Жената се затичала и видяла, че Трифон, малко понаправил глава, подкастря старите израстъци. Той се очудил, като я видял така оплашена, а тя набързо споделила какво е казала Дева Мария. Трифон отново се присмял, казвайки, че не е пиян, та да се отреже носа. Понечел да покаже, замахнал с косера и клъцнал носа си. Откъдето и различните наименования на празника. Зарезанов ден, Трифон чепия, Трифон зарезой, Трифон пияница и други. Първоначално в България на 14 феврари се чествал Трифонов ден, в почет на свети мъченик Трифон, смятан за покровител на лозарите, винарите и кръчмарите.
След приемането на Григорианския календар, празнуването му се измества на 1 февруари, а 14 февруари започва да се отбелязва като Деня на Лозаря. Въпреки разминаването и объркването, в българската традиция двата празника продължават да се приплитат, за което свидетелства и фактът, че светецът често е изобразяван като младеж, който носи различни инструменти за рязане. Според етнографи пък, честването на Трифон за Ризан води своето начало още от времената, когато по нашите земи са бродили племената на траките. Ароматното и силно вино, произвеждано от тях, било прочуто в цял свят. Според траките, опоиващия ефект на алкохолната гроздова напитка помагал на жреците да влезнат в контакт с боговете и по тази причина те създали култа към нея. Тракийският бог на плодородието, виното и веселието е познат под името Дионисий. И се смята, че именно Свети Трифон е негов по-късен наследник. Въпреки, че в житието му не се споменава нищо свързано с лозя и вино, е факт, че празникът на светеца почти съвпада с честването на Дионисовите празници, по време на които буйните вакханки танцували с малки сърпове в ръка в чест на виното. Изследванията справо свързват образа на светеца с трансформация на старите богове Сабазий, Дионисий, Бромий, Бакхус, Ликург. Лозарският празник на Свети Трифон продължава стара земеделска традиция в нов вид с християнизирането на източноевропейските територии. Не случайно началото на февруари и онзи календарен период на границата между зима и пролет, в който са съсредоточени преходните карнавални игри, свързани с събуждането на вегетацията и с умиращите и отново възкръсващи богове на природата. Свети Трифон е покровител и на малката общност на соколарите. Според древно предание, руският цар Иван Грозни е бил страстен соколар. Легендата разказва, че веднъж по време на лов Иван Грозни загубил своя любим бял северен сокол. За птицата отговарял младият соколар Трифон Патрикеев. Отчаян от загубата, царят заповядал на младежа в тридневен срок да открие птицата, иначе го грози смърт. 3 дни Трифон безуспешно търсил птицата в Соколарската гора. На третия ден, на склона, при хълма на голямото езеро, задрямал изтощен. А на сън му се явил Свети Трифон на бял кон с сокол в дясната ръка и му казал: «Стани! Вземи този сокол и прославяй Бога!» След това му казал къде да го намери. На една ела в Митищенската гора. Младежът веднага скочил и тръгнал към указаното от светеца място. На върха на дървото видял изгубения сокол и без да се бави го занесъл на царя и така спасил живота си. В памет на това чудо, младият Трифон построил на мястото, където му се явил светеца, отначало малък параклис, а след това и църква, която съществува и до днес. Ето защо понякога Свети Трифон е изобразен на иконите с сокол в дясната ръка.